Аз съм Макс от Max Studio. В днешното видео ще играем коза симулатор. Нека да започваме. Нека да убием тази коса. Нека да ударим тази коса и да вземем този човек. Ето така. Натискаме езика. Вече сме се взели човек, можем да се го разхождаме напред-назад. И сега ще отидем да се бием с друга коза. Нека да отиваме. Нека да се бием, хайде. Победих тази коза, но тя мен може би ще ме бие. Ама някой друг път, само в мечтите й. Нека да започваме. И нека да я ритнем. О. Гадо. Защо? Каква е тази коза? Чаята шатна. Айде. О. Откъде се появи? Нека я набием тази коза. Защо тази коза е по-силна от мен? И сега, хора, нека да хакнем играта. И ще я набием. Пак свирена коза. Ела. Двамата се ударихме. Добре, писнем от тази коза. Няма да правим да отиде това. Нека да започваме друго. Писнем. Нека да сменим козата. И ние сме коза жираф. Това е голямата коза. Нека ставаме спайдър коза. Штраус коза ще бъдем. Нямам я. Спайдър козата ще завърна. И сега ще хванем този наш човек. И ще го отвлечем. Да го махнем тук. Не трябва да живее там. И отиваме да разкарваме хората от тук. А ти тук и свята да седиш.
Ела, читко. Айде, ела. Благодаря, че дойде. Чешивай. Линек. Да се качваме на този кораб. Каква е тази коза, бе? Тя е много бърза, хора. Козата ми танцува в момента. И сега ще разрушим на ето този магазин станцията. И на ето тази кола. Коста! Приятел, дес. Ето. Отказ. Това моето момче. Айде, моето момче, идва. Няма да бягаш, моето момче. Аз съм Спайдърмен. Моето момче, ела, къде си? Ела, бе, моето момче, аз не ти направя. Айде, идвай. Идвай, бе. Момче. Добре, тебе тъй страх от мене. Има и страх от тази кола, хора. Ами... Нека да... направим... Нека да станем цар коза. Опа. Ама аз съм една нормална коза, бе, какво трябва да правя? Трябва да правя. Трябва да се качим и тук, че аз стана цар коза. И сега беше време да се качим, но явно не стана това време. Явно не стана. Качихме се и сега почти сме горе. И сме тук. Влезваме. Това са моите приятели, които сте ги убил. Добре, подчиняваш ме с тебе. Ти на кой се подчиняваш? Аз не съм ти цар. И за къв ма мисли, че бе? За къв ма мисли, че бе? За къв ма мисли? Това е моят трон. Вече съм. Абсолютно сме цар. И ето ни на цар козата. Се завърна. Време е всички, които не ядосваха, да станат на нищо. Най-вече от днес. Знаете ли колко я мразя онежа, когато ме побежда? Онежа, която ме побежда, когато ме побежда. Ето не. Хайде! Победихме! Ние сме цар коза! Цар коза! Ние сме цар! Не! Добре, че отселяхме да не стреля. И... Сега търсаме едно място. И аз не знам къде, но нека го намерим.
Много интересно как е това нещо. Много ме интересно. Сега замерим едни стълби камъни. И сега ще намерим дълги камънища. Къде паднах? Ей! Ох, ти ме опаси. И сега ще има една кратка пауза. Само да пинем едно нещо и... Това беше всичко от мен. И довиждане.